И тези, които много обичат Съветския съюз, да отидат там да волно да си дишат, да не оставят нас на мира. Защото толкова ми харесва, широка страна, отиват там, живеят, волно дишат и се радват. Както едно време ни учихме по време на комунизма. Широка страна май родна и как волно дишат човек. Това тогава ни учиха, че в Съветския съюз там най-вольно дишат човек. Най-свободно диша човек. Останалото Швейцария, Франция, Германия, Англия. Там не можеш волно да дишаш. Там отиваш и дишаш. Защо смятате, че българското общество толкова често радикално се разделя на групички, дори понякога не са само две? Аз съм от единия лагер, вие от другия, не се чуваме един друг, виждаме скандали на всякакво ниво. Как да бъдем по-обединени? Такава една обстановка се създава от политическите партии. Ако те водят диалога си нормално, без крясъци, без такива резки завои, без резки изисквания, за при малко, което говорих, излизаме от Европейския съюз и къде отиваме, никой не знае. Така не се прави. Нещата ще бъдат по-спокойни, ще бъдат по-нормални. След като те ненормално се държат, какъв език използват само и в парламента, и помежду си, и по време на интервюта, просто е ужасно. Бих казал само нещо, да те запитам, да не го забравя. Коя е най-мълчаливата прокуратура в света? Може би българската, знам ли? Топло? Така. Да. А защо е най-мълчаливата прокуратура? Аз мога сега много скучно, чисто журналистически да започна да говоря, но кажете майтапа. Прагматично. Да. Това е най-мълчаливата прокуратура в света, българската, защото брои пари. Човек като брои пари мълчи, да не се обърка. Той не може и да говориш назад и да броиш пари. И тя като едно мишленце си брои парички и си мълчи по различни дела. Защото сега, като говорихме за тези пари, дето изчезнаха милионите и милиардите за строителство на магистралите, прокуратурата мълчи, там няма такова нещо.